Еми, Стефане, добре дошъл в нашата компания. Сега, добре, заваря ли? Благодаря. Наистина, на мен лично ми адски неловко да си говоря с двама приятели, които много обичам. Гала ми е много близка приятелка. Децата са ни заедно вече толкова години. Ние сме си роднини, почти така да се каже. Така че интервюто наистина хем е лично, ма хем трябва и да не е. Да не е много лично. Не знам дали е неловко думата, обаче понеже и ние искаме да сме ти максимално от полза и всичко да протече гладко. Ма винаги сте ми били. Факта, че сте тук, за което аз много, много ви благодаря на двамата. Сега, ти казваш, че любовта ти със Стефан е различна. Какво е различното? С какво е по-различно от другите любови, примерно? Мога ли да кажа, че това ти е най-голямата любов, примерно? Или... Ами, можеш да кажеш. Аз мога да го кажа, ти не знам. Е, така отстрани, като гледам, защото отстрани нали, нещата по някои... Ами, различното, може би, всяка любов е различна, но по различен начин се чувствам аз. С Стефан, независимо, че го срещнах вече някакви години, бяха ми се случили и любови, и дете, и всичко, ме караше да се чувствам по начин, по който не се бях чувствала. Много обгрижвана, много жена, много... Не знам, особено не мога да опиша неща, които очевидно са ми липсвали без да си давам сметка или съм си давала сметка, но аз съм и много такава една... Не променям много нещата, като ги променям ги в момента, в който ми дойде до тук рязко. Преди това мога да си кретам така, да си една напред, две назад, но така показа ми, може би, едно друго мое лице. А за теб различна ли е любовта ти за Гала? Сега като нали, Стефан на Гала, мъжът до Гала, това според мен е много дразнещо, въпреки че пък отговаря на истината. Отговаря ми не дразнещо, не знам дали е, пък и вече толкова години съм го приел, нали, но не е нещо, което да ме притеснява или да ме потиска, защото... Ама различна любовта с Гала, дори в такава връзка, че тя е супер известна жена. Това да бъдеш с супер известна жена, според мен е много трудно. Както и обратното, може би, с някой супер известен мъж. Това коства, не знам какво ти коства всъщност. Аз имам някакви предположения в главата, обаче. Ами първо, определението е пак, сега то за себе си така е странно да говоря, но категорично трябва да си силен характер, за да можеш да съпътстваш. Да отговаряш със същото, което получаваш и най-вече да се станеш така под прожектора, че това да не те смачка. И това, което каза мъжа до нея, пък къв е, пък какво е, пък в един момент аз бях много по-интересен от нея. Тя беше вече супер популярна, знае се за нея всеки ден на екран и изведнъж сега къв е, какво е, що е. Нали, аз интерес е такъв нездравия, по-скоро да, беше насочен към мен, но със сигурност е различна любовта, защото тук съм открил нещо, което преди не съм откривал. Аз също не бях на някакви малки години, нали, и бях преминал през големи любови, но на този етап вече срещаш нещо различно, нещо, което виждаш, че си търсил през годините, получаваш същото в замяна, което е изключително важно. Зареждате. Ти приемаш, поемаш това, което ти се дава, връщаш го от там повече, от тук повече и вървите и така напред. Вече колко? 18 години? 17 години. Боже, от кога се познаваме? Да. Не е истина. Добре, отпреди. Каква е Гала през твоя поглед? През очите на Стефан, на любимия и мъж? Каква е Гала? Може би е хубаво да кажем за зрителите. Не, ти каква е? Не е хубаво. През моя поглед си е в моя поглед. Що да не е хубаво? Дай да кажем за сега хората да знаят. Ами категорично не казвай всичко, айде, добре, не, разрешавам си, ти. Всичко няма, разбира се, защото има такива съкровени неща, които са си лични и за вкъщи, разбира се. Да. Така... Но в общи линии е това, което я познават, плюс това, че съм облагодетелстван да получавам още повече, което познават зрителите. Не? Тя вече е отдавна разпознаваема и извън екрана, вече отскоро и като така бизнес дама, нали, в съвсем друга сфера. Там също се виждат кой какъв е. За колко може. Ами така е. Да. Каква ти е засилката, какви са ти отношенията, колко си коректен. Това определя всичко. И за това е търсен партньор, за това продуктите се котират добре. Но тук аз в личен план получавам крем деля крем ли, как се наричаше, да. Най-доброто от всичко това. Карам малко битовизъм, защото не мога да не кажа, че Гала е страхотна домакиня. Значи нещо, което
наистина се възхищавам, защото тя успява с всичките ангажименти, които има, с огромните сценарии, да, които всяка вечер трябва да се подготви за на другия ден, тя успява да сготви, да ти подреди страхотна маса. Да. Това, според мен, е също много така важно в една не връзка, защото... Вечер, няма значение, тогава пък човек го разбира. Няма значение, то ти имаш всъщност 24 часа, ти не можеш, иначе би го правила вероятно и всяка вечер, да, това отново доказателство, че както прави едно, така прави и 101. Такава е пред камерите, такава е в козметиката, такава е в семейния живот към детето, към приятелите, знаеш... Човек, това е такъв човек. Ето, това може би не знаят много зрителите за мен, като ме попита преди малко какво не знаят. Ми не знаят, че в къщи нещата, които трябва да се свършат, ги върша аз и Стефан, нали, другите, не съвсем... Някакъв дерибей ме изкара тук. Как дерибей? Защо ние всичко в къщи си правим ние, сега само не сме построили къщата. Почти. Аз на това момент. Да, че почти. Не знаят, че могат да свършат такива много... Можеш да правиш уникална руска салата, това го казвам от първо лице. Нищо, че вече... Това не е фалба, това е елементарно нещо, руската салата. За теб е елементарно, ама аз шо не направя, защото не мога. Не е елементарно, разбира се. Страхотна руска салата. Страхотна, както казваше моята племенница. И не е само това. И не е само качамак, прави също много хубаво, но това са нещата, които аз много обичам. Гала да ми готви, даже като се събираме я турмоза да ми ги прави. Но истината, че трябва да го кажа това пак отстрани погледнато, че Стефан пък е наистина изключително грижовен. Стефан сутрин става, прави закуска на Гала, прави кафе, прочутата топла вода и носиш. Това малко мъже го правят. Тежи ли ти това да го правиш вече колко 17-18 години и всеки ден? Ами... Плюс това обгрижваш и по всякакъв друг начин. Нали? Ами старая се. Закараш до студиото. Да, да, вземеш. Така е. Но аз и получавам същото. Това е този заряд, който ти казах в посочността. Но не ми тежи, защото аз виждам, че доставя ми удоволствие да и доставя удоволствие. Но и ще ме разбереш като отношение. И всеки би ме разбрал като отношение към любимия човек. Още повече, като виждам, че в момента тя прави нещо друго. Нали? А за мен не е проблем моето да го дръпна малко назад, за да свърша нейното. Това ме зарежда и мен. Какво обичате да правите заедно двамата? Най-много. Не знам, сега покрай тая къща, която прослабута. Но имаме много ангажименти там и мисля, че ни е хубаво и на двамата да ходим там. И независимо, че каталясваш от работа, особено лято, пролет, когато и навън по двора има много работа. Но ни достава удоволствие на двамата. Стефан е много, много сръчен. Той умее да прави в много такива неща, свързани с дом, не само с дом, и с коли, и с какво ли не. Умее, но не ги, на къща не ги, нищо от това не е по задължение. Мисля, че го правим с удоволствие. Радваме се, като видим нещо направено вече. И си откриваме всеки път по нещо ново, с което да се захванем на този кът, да обърнеш мене на този кът и като го правим заедно. А за насладата от... Ето това ще да ти кажа, че ми липсва... Това ми липсва, че не ни остава време да си легнем и да си гледаме... Боби, аз те предупредих, че с една къща работата винаги е много и тя никога не свършва. А, не така. Всеки сам си преценя. Може би с две ще... Всеки сам си преце. Само да не е голяма къща, знаеш, че... Няма значение колко е голяма грижата, дали ще се грижи за 1000 квадрата или за 100, няма никакво значение. Еднакъв е ангажимент и всичко останало. Добре, все пак аз ви пожелавам в някакъв момент това да мине на втори план и насладата да мине на първи. Ти казваш в едно интервю, си спомням преди години, даде пред нашия колега Мондио, че обичаш Стефан повече от себе си. И аз тогава, да си признавам честно, малко така се шокирах, защото аз пък съм друг тип, аз обичам преди всичко само себе си. И ми е много така трудно да си представя, че някой може да бъде обичан повече от самия него. Това беше преди много време. Сега се промениха нещата.